да бъде направен е, че трябва да поддържаме една приятелско взаимоотношение между нас. Или най-просто казано, дори да не е приятелско, защото в един колектив ние сме колеги, нека да гледаме по този начин на себе си. Винаги има различия, винаги има симпатии, винаги има някой, който не харесваш поради една или друга причина. Но ние не сме станали, не сме тук дошли заради това. В случая не сме дошли само заради това, че ни е приятно да сме заедно. Дошли сме с една цел да се обединим за животните. И това означава наистина, че когато се опитаме да работим по каузата, трябва да забравим кой какъв е спрямо нас. Спрямо животните имаме една цел. Трябва да наскочим егото си в крайна сметка. Именно да. С някой не ни е приятно, това не означава, че трябва да не отиваме заради него на акция. Аз ги виждам всичките тези акции като работа в крайна сметка. Именно. Абсолютна работа. Работата и да приключим нещата оттам нататък вече. Да. Сега и другата крайност, ако говоря за нея, че съм забелязал често пъти активисти, които отиват на акции и се фокусират върху социализирането и дори някои си сядат отстрани и си говорят. През това време има минувачи, които искат да говорят с нас, но те са ангажирани с други. Това е другата крайност. Има време да седем, ето сега, после ще седем тук, ще хапнем, ще пием, ще си обърнем внимание един на друг, с който ни е приятно. Но фокуса трябва да бъдат животните. Говорихме си, извиня, че пак те прекъсвам наскоро, че като правим акции и действаме от време на време, хубаво да сме в един екип всички, така че някой дори отстрани да е човек, който се интересува, ще знае, че може да се обърне към него. Сеща се с еднакви тениски и то... Брандиране. Ярко-оранжеви, така че всички хора, които са там, първо, че се набиват на очи, поне сме доста безлични всеки, нали, като е цивилен. Така няма отърване. Всеки, който се интересува, като ти види в тази група, директно може да те ангажира с въпрос, нали, може да отговориш на нещата. Е много важно и така, че трябва да изглеждаме професионално. Да, като някаква масмина. Да, другото, за да сме професионални, за да сме ефективни, не е важно само как изглеждаме и как говорим, как комуникираме. По-натам ще коментирам, че трябва да сме достатъчно информирани, за да може да се аргументираме и подхода, по който комуникираме, разбира се, е много важен. Така тук споменавам това. Колкото по-често, логично е, колкото по-често организираме акции, било соло акции, било организирани с други, било в комуникацията в нашата среда, колкото по-често говориме за това нещо, толкова по-голям шанс имаме да постигнем резултата. Така,